Да. Ние тук пътяме? Не знаеш ли? Не съм минал. Ние карахме от тук. Викам малко да го разнообразим. Да. Интересно. Аз от тези води 3 пъти лагерче на Динамо, стартер. Да изброявам ли още колко бухат тези води. Но не бяхме, ако беше напълнал водата до тук. До капака и караме. Много ядо и набрах. Нарочно ли му набрах? Естествено. Ма изложи гумите от една. Там като вие се качам, тия има много скандърво. Ай, ще се махнем и тогава да мине.